И какво става, хора, съм Dark Master, ние сме на League of Legends, къде ще играя Before Shadarius. Не питайте откъде съм взел скина. И с Нада Бас, който ще играя Декери Тристана. Кажи здрасти. Чао! Не, кажи здрасти. Нада гост! Аре бе, Нада. Какво? Кажи здрасти. Чао. Аз съм също Гарен, който се бил в танк. What? Мислям се кют. Не че го мислям, го направя не както трябва. Ние сме някакви огромни с този Гарен. Пак играе също танк. Кой? Гарен. Да. Все пак топ. Топа са повече танкове. Не знам, аз не я падам. Пар да му почна на камъс. Аз ме го убих. Убих го. Чек, убих го. Как на втори лев ще го убива? Сега трябва да се фарми. Не като мен. Сега. Аз няма се ръковам на фул съм, обаче няма мана, трябва да... Опа, тук става някакъв файч. Ривана! Фрикил. Не, човек, виж Сега ще ли... ме скрив Даня. О, браво. Very okay. Зле! Взех 2 кила, взехме всички килчета. Така цяло добре. Няма една. Гарена е тук, който е втори лево, аз съм трети, 4. Игре... между другото имам 5% кредит киртвам. Едно я. Аз ще умрях, бе. Бе, да. Ма Тристаната остана и тя много малко. Ще обаче се опитва да уби още. Ще умре сега много. Така. Колко е слаб. Батя слабата е. Ох, тос как се върти Гарена. Гарен и неговото въртене. Хо-хо. Поемай да мъгато е. Ама аз няма мана. Страшно ми манат. Мога да го убия втори път, ако имам мана, защото съм на фул. Как четвърта минута ще имам 2500 пари? Може, защото имаш 2 кила. Може би. Сега с дабовото няма да мога да му убия много демидж. С Дариус, ако се фидна, става... Тук нашия прави ганг. Ми набия тука. И ще умра. Да, аз загледам мида, че съм тъп. Нищо е. Един кил. Много манец. За Израел ли? Да. Между другото хора, той си... искаш да се вземе Израел и без иска го продаде и стана много гадно. Но се случва, на всеки се случва без иска да направи нещо. Той тръгва да го взима. Играта стана. Darius, I have luck, so don't kill me. Гарда напише, Darius, I have luck, so don't kill me. Окей. Но няма, аз ще го убивам. Сега ще му скоча в гръб, защото той have luck, нали така. Да осветим джунгъла. Аз съм още 4 лева. Този герой ми е много хубаво да пари. С Тристана? Що?
О, има муц. Ела ми бедаре. Ма той с неговото W. Ай, трябва аз пак да. Естествено. Ела и Риван ето. Риван? Ще може да я вземеш с жена си. Вярвато така май ти беше. А, така. Извинете. Ами Дарио се играе с много дефенси, аз не мога да го убиям. Аз ще сега вкраста и ще изчакам неговите миньоки да минат, всичко както ще трябва. И барда как мога да влезе. Това е на кога? Ма внимавай. Да, не. Ето стана. То искам да помисля, че съм се махнал и да ми скочи. Не, ти правиш го. Ти нека гледаш в 8. Той съм дефенсив ще играе. Аз искам да го убивам, да правим PvP. PvP-то винаги Дарио спечели. Не, винаги има повече. Естествено, ето съм късно, брат! И Лола е ли? Да. Ами аз тук си имам само как фарма това. Значи тъпче. Аз съм махнал тук. О, аз 8 минути вече може да взема първия ден. То да гара на по-дефенсивни може да играе. Добре. Аз се разправям с тъпия писани. Остай го, остай. Значи аз сега да го убия, той го взе и аз умрях. Вау. Значи много. Аз съм 0-2. Нищо е. Аз зачем ли при вас, да не чем ли? Някакво правя. Не. Ох! А Гарина ли? Чакай. Видяхте ли как става? Yes. Браво е. Аз съм 4-0 вече. Аз съм 1-2. Нищо. 1-2 не е толкова зле. За може аз съм 4-2, ама. Остай. Аз съм 4-0. Понеже какво са порски айтеми, пардон. Имало? Ами да. За стакове и такива. И бий демидж. Има бъде прави там каквото трябва. Ма не та пази, което е гадното. О, не, станат много тъпо. Не. Аз някаква правя, то Нигарен го няма тук. Сигурно ще играе най-дефензивното, ето което е тъпо. Не че е тъпо, нали, по принцип така трябва да се играе, ако падаш, ама безинтересно е. Аз защо ако взе контролърт като моят тежи? Аз ходя на бота да хепне на вас. Не, Гарен е там. Остави. Тук си имам... Ако тук никой не вземе нищо, то тогава тук си има пента. Аз бегам... Вие ги взехте.
Дай Аз- да почнем. Да, и тук да почнем. Гарена ми почна, а не. Гарена обаче ще ми почне на мен. Аз ще ходя на топа, човек, не мога. Нямаш телепорт. Нямам. Аз съм сигнайт. А той играе много дефанзивно. Не, къде е Титаник? Аз умрях, аз тъпяки! И как не утнах, аз утнах! Значи аз утвам и нищо не става. Поне ще почнем. Общо всеки апдейт так сега става още по-дебило. Поне ще почнем, що? Ето, той почна леко и Гарена избяга веднага. Ай, игра там. тук има много ларче. Не умре. Гарена, това са първите ми почти докъде съм стигнал, пък той и първи няма. И половината. А, не, половината може би. Не, няма и половината. На първия. Супер. По принцип, тук бих останал, защото... тук. Е така. Ага, балансираните цветенци на Рито ще ми помогнат. Моята игра ще съм вид. Добре, аз пак ще съм топ Дариус, аз напоследък само топ Дариус игра. Защото ми харесва много. На колко стана. Най-яко е като два тима правят дрейк. Опа, помощ! Много са ми вече, много са ми. С какво снимаш? Бандика. Ама кракнатото. Ще ме кракнеш ли? Добре, ама ще ми хилпнете ли? Давай, идвам си. Браво. Лая ми хилпна малко. Ами ако има хуца, ще да ги направя, ама... Камон! Как не ще да ги дръгна? Това звъня. Аре. Бой. Хора, продължаваме. Остана се тази игра ще ставаш? Не. Да флаш дръпна ли? Да флаш дръпна ли? Умря. Бро. Их! Направих да... Чакай! Човек на колко стана? Направих дабъл и останах на поне 20. Ти направи дабъл и едната избяга, обаче аз скочих да я убия. Нищо. Опа. Давай. Нищо. Това наше... Ние тук може пъжнем. Аз много лесно ще умря, както и да е. Няма обаче Гарена ще пусне. Не, знаех си, че не трябваше да... Точно той ще пъшне тая появи, ние сме пъшнали 3 на 1. Даже не се знае дали ще я пъшне. Няма да я пъшне даже. Да, но аз няма да имам време да отида до там. Забравих с попайта ми. Ай, сега, той пъшва. Аз съм на Infinity. Ще ходиш Infinity ли? Да. Ами да, ти вече имаш 2 айтема плюс Infinity, то знаеш колко мощен ще станеш. Не. Винаги като играя Тристана, вас на Тристана и винаги дойдата Тристан побеждава. Таз какво прави? Кейн, добре, Кейн не трябва. Дабл Кейн.
Той аз сега ще му почна. Някой като ми дойде, аз ще пробвам да го взема. Няма си бя много мана за... Аз плашна. И Валой не знам как я убил. Ох. Той аз сега ще почна. Без проблеми. Де да знам, ма, не знам къде са. Гарен прави удивителни, защото му пушвам кулата. Май. Ние тук пукам Саня. Пушвате ли? И ние. И аз. По-скоро отиваме на там. Към тока. Вече много. Аз бях отградил всичко на контролър, да ама вече са ги махнали. Опа, елями. Малко повечко. Пъй, казаня! Да, е. Айде, човек. Вижте аз на колко е. Аз мога да я убия. Има предскочиха ми двама и аз да ги убих почти. Скоро трябва да видиш на играта. Аз не искам да убият аз. И почнахме. Скочиха ми Гарена и Ивана и аз ги бих двамата. Не почвайте. Искам да се фидна още. Да пробвам да. Знаеш колко малите кемпи? Ние почнахме почти хилядера. Армор. Аз съм щир скрит. Браво. Аз имам Той танки. нашия Кейн, ако успее се... Не. Вас почти ви еснаха. Той... Колина е. 5 на кой? И само на моята. Ами, аз качвам да ги правя. Дали ще ги мога? Три в едно, 5 в едно, не, ама поне 3 в едно. Да. Чакай да ги пробваме. Той как я закулна. Сега човек, ти 50 стана, бе. Мали. Ма то на мен ми направиха 50 стана. Окей, горе-долу вече 2500 хилд. Почти 200 да. Хайде, Иво. Хайде. О, Зоня е супер. What? Не. Той няма зония. Да не барда да му метна. Да, Варда не направи зония. Аз мислех, че той има. Ами аз съм 11-1. Аз съм 37. Кой ще пока? Нали ще бием? Но... Прошу. Вярвам, че мога пента, защото вече съм по-фигнат, имам повече хилядата първо. Имам арма повече, имам всичко повече. Хайде, Риван. Ще хващам. Оу. Ело, много. Да. На колко станаха всички? Да, тази стресана много демидж. Кой пъшва, бе? Ай сега си пъшвал. Аре, бе, човек.
Без къс? Мимо удар торнадо. Километри бягам сайт. То му лепих едно нещичко. Риб съм. И аз. Помощ! Пробвах да се хилна. Сега гледай Кейна. Направи. Я го видим. Ами 6 на... Май ще почна топа. О! Не, няма го пъща. Няма да го почнат. Благодарение на мен. Аре, не, дядя се спавам. Отивам. Няма да почвате кулата. Аре, убийте го този. А, така не те убиха. Убийте Кейна. Браво, и Кейна убиха. Не я почнаха. Благодарение на мен. Хо-хо. Георги ни спасява, надо вас сте герои. Ами аз съм доста демиджов. Не демиджов, като цял ден ядат много танкове. Я гарена ми е изи. Те даже не съм сигурен да ги смези. Само много пърши. Сега се върши на хора. И хора Та ще ставаш ли? Да, ще стана. Ще ставаш? Да. Айде, не го убивайте, искам да направя пента. Но много искам пента, не знам. Вярвам, че мога, защото съм много танков. Що се взехати? Гарантайт. Се гледаш пентакил. Първия. Айде, Втория. Не. Чакай. Дабъл кил. Трипъл кил. Айде, няма за танка. Гейтър стана да без къста. О, не го къста. О, може. 17-2 съм. Не, О, хора. yeah. Не, хора, без пъш. Let's do this. Let's dance! Let's Let's go! push this. No, push this. Let's Помощ! push this. Помощ! Рипсъм! Помощ! Вола. Аре, но бъде грозно. Hello, Mini. Много крили, много гадно. О, 4000 хелт почти имам. И 202 ади. Това е важно. Над 200 ади и над 4000 хелт. Над 3000 хелт и над 200 ади. Просто страти. Вече горе-долу. Да ми се съберат трима. Първо да са ми трима, после двама. Първо тримата да ги направя. И после да има малко повече време за двамата и да са двама, защото ще съм на пълно хилт и да. Не те разбрах. Абе, да направя пента. Вай сега, ако отида на барона мога. На барона ще мога. Вай, Не, няма спи. Те ще го убият. Да, ама ще вземат барона и аз после ще ги взема тях. Той Фейна ще опита да не го убие. Ма няма да успей. Бързо, чакай. Това е тази стикнеш. Чека барона и ги избихни. Да, на мен ми къснаха колко кила. Аре, човек, тук ги правих пентата. Защо ми ги взеха? Те не бяха петима да.
Не, бяха няколко, ама не трябваше просто да скачат, аз щях да скоча сами да ги направя. Аре, 5-1. Айде. Не, по-скоро. Не, без пуш. Only push. Не, only push. No, only push. Как го къснах? Много пашаре, човек! Аз не пушвам. GG хора, това ще бъде от мен следващия клип. Чао, чао!